Сектор храни и напитки има 10 функциониращи европейски работнически съвети, които са в компетенцията на нашата федерация, освен други два, които са в компетенцията на друга синдикална структура. Нюансите са най-различни. Аз споменах от тебе там, където има представители наши в европейските работнически съвети, имам предвид наши синдикални членове или председатели на синдикалната организация, работата на тези хора по отношение на информирането и консултирането е добра. Би казал, че в Монделис имаме една прекрасна система на информиране и консултиране. По-различно стоят, тук има и двама колеги, представители от мултинационални компании Nestlé и Danone. Предлагаме, ако искате те да споделят техния опит. Там е малко по-различна ситуацията. Назад във времето се е налагало да сменяме представители в европейските работнически съвети, защото менеджмента си избра подходящ според тяхните виждания човек, за да може да ги представлява там и да няма информация, която да злепоставя компанията. Наложи се чрез Европейския работнически съвет да направим нов избор, за да се избере нашия председател на синдикалната организация. Нещо, което е един парадокс. Аз искам обаче да се спра на един такъв момент по отношение на избора на представителите в Европейските работнически съвети. Там са най-големите изкривявания по отношение на избора, защото менеджмент и администрацията много често се опитват да дирижира този избор около избора на представители за информиране и консултиране и оттам респективно представител в Европейския работнически съвет. Но предлагам да спра до тук, защото, пак казвам, много мога да говоря по този въпрос, а по отношение на това, което Изабел каза, If I could just rephrase my question. I don't actually want to talk about European Works Council so much, but I would like to hear, because you stress the importance of collective bargaining and how it has changed over the years, and that's a priority for your trade unions. So what I'd like to know is, are workplace information consultation processes also important for the trade union, or is collective bargaining at a larger level seen as the way to achieve workers' rights? So not PwCs, but really at the local level. What does the Bulgarian trade union want at local workplace level? Безспорно, колективното трудово договаряне е много по-важно, защото то касае изцяло заплащанията, допълнителните плащания, информирането и консултирането, до толкова, доколкото, както казваме, за сведение на пътниците, когато на всяка ЖП гара съобщават кой влак за къде заминава. Иначе колективното договаряне касае пряко хората на наемния труд. И там е нашата най-сериозна битка. Защото дали има Европейски работнически съвет или няма, по-важното е да има колективен трудов договор. Дали има наш представител в Европейския работнически съвет, също, ако нямаме подписан колективен трудов договор, който да защитава интересите на хората. По отношение на това, което трябва да търсим и да гоним чрез европейските работнически съвети, Изабел спомена тук да търсим намаляване на различията в работни заплати в отделните страни. Това няма как да стане, защото в отделните страни нивото на заплащане е различно. По-скоро аз апелирам да търсим други неща, които да бъдат общи за дадената компания. И давам един пример, който от години се мъчим да го прикараме в българските предприятия, филиали на мултинационалните компании. За съжаление, единствено в Данон и в Шрайбер успяхме да договорим такова нещо. А това е допълнителното доброволно пенсионно осигуряване. Доколкото, поне аз имам информация от дългите години, които работя,
в почти всички западноевропейски страни мултинационалните компании договарят в колективните трудови договори допълнително доброволно пенсионно осигуряване. При нас този проблем е изключително труден. Намират се всевъзможни начини менеджерите да откажат. Така че ако трябва да вървим в тази посока, именно европейските работнически съвети трябва да вървим в тази посока, да уеднаквяваме някои други плащания и други договорки, които да касаят еднакво всички предприятия от компанията в различните страни.